Марио, дами и господа! Ето към всички, днес съм в сцената поради две причини. Първата, какъв от фенски сигнал, а втората причина... А втората причина е публиката, която искам да поканя в сцената. Дамата да се качи на сцената. Гардове, така пуска сама, заповядай. Състезател на поплуване, шампионка олимпийска и световна, заповядай. Три години и половина се познах с тебе на концерта сега.